просто. Красиво. Не, нямам. Тоест току-що ви рекетира с една цигара. Дяволица, ужас. Не, аз цигари нямам по дяволи. Елата снимай на кончета. Тук не сме се снимали на кончетата да се яхниме. О, сама нас те кърчих клип. Защо? Кончета, мами! Кончи! Като тебе. Кончи! Кончи, ама ни не джи. Ето по нас има да си ги на Виждате ли красотата на Италия по дяволите на Милано? Знаете ли какво всеки като каже Милано, кой знае какво си представя? Всъщност Милано е много по-грозен от центъра на Атина, Демекото Моне, където се събират разни наркомани и цигани. Между другото, да ти кажа ли нещо, пак ще завали дъжд. Между другото, тъй като не ми харесва. Пак го прекратих. Ти си ма умна за това. Не, кон, я ще ти Прекратявам клипчета да снимам овцата на Дудо овцата.